Здравейте, скъпи зрители! Вие сте с предаването «Говорим с професор Мермерски» по Code Health TV. Темата на днешното предаване е човешкият геном и стволовите клетки. Двамата експерта, които имам честа да ми гостуват днес, са Даниела Мирчева, която е ембриолог, и доктор Славена Янева, която е молекулярен генетик. Казвам добре дошли на моите гости. И направо ви застрелвам с първия въпрос. Вие ще си преценявате кой ще ми отговаря, защото аз съм човека с отговорите, само че ще задам въпросите. Първо, каква част от гените на родителите се предава на децата? По принцип, от всеки родител се предава грубо около 50% от генетичната информация, т.е. 50% от майката, 50% от бащата. Като съответно, това, което по-малко хора знаят, е, че в самия ембрион, който се формира, също могат да възникнат единични варианти, които да не са унаследени от родителите. Както варианти, които могат да са ползотворни за организма, така и варианти, които могат да доведат до различни заболявания. Под варианти имате предвид отклонение от това, което отклонение... ни е написано като ген, като код? Не. Или? В самия код. Отклонение от това, което сме унаследили от майката и от бащата. Тоест, наши собствени варианти. А те откъде идват? Идват от случайни мутации, които точно се... Точно за мутациите да, исках да кажете. Просто вече, как да кажа, мутации като термин не се използва. Използва се генетичен вариант. Мутация вече става... Затова избягнах и исках вие да го кажете. Да. Значи, добре, а този генетичен вариант, това каква регулярност има, какъв процент от гените преминават през тази метаморфоза? Малък процент. По-голямата част реално се унаследяват от майката и от бащата. Така че съвсем... Под малък имате предвид под 1%. Да. Съвсем малък процент са нашите уникални, собствени, възникнали генетични варианти, които са резултат от ранните етапи на ембрионалното делене. Така. От човешкия геном вече знаем, че той е декодиран. Има ли варианти, чрез които ние да му влияем? Вече да, за различни заболявания започват генни терапии, все повече и повече да навлизат, като целта е дефектния ген в много случаи да се изреже и да се възстанови. А само за заболявания ли говориме или като ГМО в продуктите можем да подобриме определени наши характеристики? Например, фенотипа да изглеждаме да сме по-високи. Ами по принцип, сега това е малко, как да кажа, не мога да кажа доколко е морално и етично. Не, говорим за моралите, за възможности. За възможности. Възможности има безкрайни. Медицината, особено генетиката, последните години с изключителни темпове се развива. Така че вече да, има такъв малко тип евгеника. Нали, така наречената, но като цяло ние като специалисти гледаме да подобрим здравето на хората, а не техния външен вид. Сега ще преплета малко темите и ще обърна към госпожа Мирчева за стволовите клетки. Първо после ще ги смеса. Кажете ни като цяло за стволовите клетки, какво представляват те, какви видове имаме и какво можем да... По какъв начин може да се възползва, най-да така ще го кажа, най-комерциално от тях? Стволовата клетка е най-уникалната клетка в нашия организъм, тъй като има безкрайни възможности. А те са различни видове в нашия организъм. Разбира се, стволови клетки могат да се вземат не само по време на раждане, но присъстват и в нас като възрастни организми. Те биват няколко различни вида. Това са хемопоетични стволови клетки, мезенхимни стволови клетки, такива, които се взимат от плацентата и от амниона, като възможностите, разбира се, са изключително големи и поради факта, че стволовата клетка може да се превръща в какъвто и да е тип клетка, затова в последните години се казва, че когато човек има стволови клетки, той има една здравна аптечка, която би могла да се ползва от цялото семейство.